Здравейте, приятели! Намираме се в къщата на MoveBG, гражданската платформа, която се включи много активно в инициативата, на която е председател професор Близначки, за събиране на подписи в подкрепа на референдума, който инициира президент Росен Плевнелиев. Аз съм Иван Бондоков и така съм координатор на цялата информация и на всички запитвания, които пристигат при нас от страната и от чужбина. Днес ще се опитам да вляза в ролята на модератор. При нас Саша Безуханова, която е основател на MoveBG, и доктор Христо Христев, който е преподавател в Софийския университет по европейско право. Причината, заради която правим днешното предаване, е това, че се насъбраха доста интересни въпроси от наши сънародници от страната и от чужбина, които искаме да отговорим, за да дадем яснота на много от тях. Също така ще питаме нашите двама участници колко е важна всъщност цялата инициатива, защо те са се включили. И накрая ще включим няколко от нашите доброволци в чужбина на живо по Skype, за да ни разкажат защо те са се включили, какви трудности има пред тях за събирането на подписите и защо за тях също е важна тази инициатива. Затова пристъпвам към дам думата на Саша Безуханова. Госпожо Безуханова, защо за вас е важно тази инициатива и как вие се включихте всъщност? Как решихте това? Инициативният комитет в подкрепа на националния референдум за изборна реформа беше вдъхновен от предложението на президента на Република България Росен Плевнелиев да бъде проведен референдум, който да стимулира един широк обществен дебат по това какви са механизмите за една по-сериозна трансформация на изборната система. Той предложи три значими промени да бъдат обсъдени обществено, свързани с това да има, дали да има задължително гласуване, дали да бъде прият мажоритарния вод като основополагаш и дали да бъде прият електронния тип гласуване. Инициативният комитет няма за цел да предпоставя отговорите на тези въпроси, но със сигурност един широк обществен дебат на българите в България и в чужбина по отношение на това какъв тип промени в изборната система трябва да бъдат направени с оглед на това да бъдат продоляни дефектите на днешната, свързани с купуване на гласове, с възможност за политически инженеринг, за съглашение между участниците в политическия процес, се обстоятелства, които не позволяват българския гражданин или суверена да даде своя глас и да участва на основополагащи демократични принципи в процеса на избор на своите управленци. Така че този разговор е важен. Инициативният комитет се събра, за да даде публичен знак и да стимулира необходимостта да бъде направен референдум. Ние нямаме за цел да подкрепим или отхвърлим отговорите на конкретните въпроси. Да. Даже в рамките на инициативния комитет, който включва представители на общественици, представители на академична общност, ранобудни студенти, хора, които активно участваха в процеса в последните 7 месеца за трансформация на средата в България. Ние искаме да се даде възможност за това да има референдум за нова изборна система, а и информационната кампания за това какъв тип изборна система ще бъде приета е вече последващ този процес. Така, благодаря много. Се обърна и към Христо, мога да ти кажа, защото ние работим заедно. Какво е за теб важното в цялата инициатива и защо се включи ти? Моята причина да приема поканата да се включи в инициативния комитет и оттам нататък да участвам в различните дейности, които предприемаме, за да съберем необходимите подписи за свикването на референдум, е убеждението ми, че
Нашето общество се намира, живее в условията на много тежка политическа криза. Тази политическа криза е свързана с прекъсване на естествената връзка между гражданите и техните, кавички, техните политически представители, защото съвременните условия, в които живеем, не знам доколко те действително са техни или на някой друг, която ситуация, прекъсването на тази връзка води до загуба на необходимата публична легитимност за съществуването на пълноценна демократична държава, за ефективното осъществяване на функциите, които имат основните институции на публичната власт в една демократична държава. За мен е видно, за съжаление, от начина, по който протича политическия процес през последните години, не само през този, но и през предходните мандати, че в така класическите партии, представени в парламента, или да го кажем в партиите малко или много на политическото статукво, няма необходимото разбиране и няма необходимата воля, нямаше я до сега, за да бъдат направени тези промени в правната рамка на българската демократична държава, които да позволят преодоляването на това отчуждение между граждани и политически представители и пълноценното функциониране на демократичното публично регулиране. За мен този проблем е частно свързан първо с, разбира се, с изборното законодателство, второ с начина, по който са уредени и функционират политическите партии, трето с медийната система. В фокуса на тази наша инициатива сега е реформата на избирателната система, провеждането на едни реални промени на изборното законодателство, които действително позволяват на гражданите да влияят в много по-голяма степен върху функционирането на основните представителни институции на публичната власт и респективно публичната власт да се упражнява възможно най-голяма степен в техен интерес, а не в интереса едни или други лобите, едни или други скрити сенчести интереси. За мен е поставените от президента на Република България основни въпроси на така реформа на изборното законодателство са съществена възможност за реална изборна реформа. За мен е осъществяването на допитване до българските граждани по отношение на едни основни решения на тези въпроси в една или друга посока може да бъде много мощен тласък, много мощен импулс за това да има реална изборна реформа и да има едно така съществено подобряване на обществено-политическата ситуация. Добре, благодаря ти много на тебе. Тоест, фактически, когато липсва политическа воля за това да се случват промени, които са в интерес на обществото, гражданите инициират дадените им от демокрацията процедури, които могат да накарат съответния политически елит да обърне внимание на това, което искат хората. И в този случай аз бих казал, че в момента избирателният кодекс, който се подготвя, бива отработен от едно правителство, от един парламент, който има 15% одобрение. И в този случай тази инициатива със сигурност е много важна. Тук ще пристъпим сега към въпроси, които успяхме така да съберем от хора, които ни изпращат наистина изключително много мейли, звънят по телефона на инициативния комитет. Аз съм ги систематизирал, ще дам и на двата участника да отговорят на някои от тях. Ще започна първо с въпрос към Саша. Защо е важно този референдум, питат също гражданите, да бъде проведен всъщност заедно с евроизборите? Най-напред искам да благодаря на всички доброволци в България и в чужбина, българи, които живеят там, които буквално от деня, в който ние анонсирахме инициативата, потърсиха контакт формално, неформално, през всички канали, които имаха, за това да осмислят, да потърсят начин да се включат и да подкрепят тази инициатива. Със сигурност това е сигнал за това, че има място за това да се, да се дефинират и да се намерят нови механизми за гражданско участие, защото то търси своето представителство. И дори само примера за една конкретна акция, каквато е набирането на подписите в подкрепа на референдума, е илюстрация в този процес.
Защо референдума е важно да стане в рамките на този цикъл с европейските избори? Първо, защото изборна реформа е необходимо и колкото по-рано тя бъде обществено осмислена и има съгласие по това как тя да бъде проведена, толкова по-добре. Европейските избори предстои да се случат, както всички знаем, в края на май месец. И е удобно организацията по европейските избори да бъде съчетана с избора и гласа в подкрепа на реформите или в подкрепа на референдум за изборна реформа. Разбира се, тук има и сериозни икономически ефекти, защото организацията на един референдум, както е публично известно, струва на държавата и на данъкоплатеца около 12 милиона лева. Тук имаме ефект на оптимизация. И също, разбира се, считаме, че интереса към референдум, интереса към това да се намери нов механизъм за това суверена да има свое представителство и участие, ще бъде допълнителен стимул за подкрепа на европейските избори, което е добър знак, който ние ще дадем и към нашите европейски партньори. Напоследък знаците, които даваме, не непременно са в посока на препотвърждаване на европейската ни принадлежност, така че може би това е една също добра възможност. Благодаря ти. Аз между другото искам да кажа, че въпроси също могат да се задават и в момента онлайн на страницата ни във Facebook и също така на страницата на mobg.com. Ще се опитаме, ако има допълнителни въпроси, със сигурност да ги отговорим малко по-късно. Христо, към теб. Ти преди малко каза, че въпросите, зададени от президента, наистина са смислени. Тук имаме въпрос от наши доброволци и хора, които са подписали вече. Възможно ли е въпросите да бъдат променени и или перефразирани, когато евентуално действително се организира въпросния референдум? Ако да, от кого и как? Възможно е да бъде осъществена определена редакция на въпросите, по отношение на които се събира съответния брой подписи, за да бъде свикан референдум, като тази редакция не трябва да подменя техния смисъл. Сега, това разбира се е малко деликатен момент. Имаше така спорове дали не беше подменен смисъла, да речем, на въпроса в основата на предишния национален референдум, свързан с ядрената енергетика. Надявам се, че след като и когато бъдат събрани подписите, въпросите на президента са достатъчно внимателно и широко формулирани. За мен най-чистото решение е те да бъдат поставени на допитване до българските граждани, така както са формулирани. Добре. И да допълна следващия въпрос, който всъщност е свързан с него. Ако все пак имаме референдум, който се организира и се състои, тези три въпроса или по друг начин формулирани, но три, възможно ли е да отговори да се гласува само по един от тях? И естествено, на всеки един от тях възможно е да се отговори различно, нали? Да. Това ли да. Няма пречка да се говори по различен начин. Един от въпросите е с да, на друг въпросите е с не. Законът не поставя изискване да бъде даден отговор и на трите въпроса. За да бъде действително упражнен глас, е необходимо да има отговор на един от поставените въпроси. Добре, благодаря ти. Към Саша отново. Това са малко така от наистина активните хора, които се включват като доброволци. Въпроси ще ти ги задам и на теб, защото ти също много активно участваш в цялата кампания. Един от въпросите естествено е как всъщност да се помогне и да се участва в събирането на подписите. Първите 10 дни от старта на кампанията ни показаха и механизми, по които най-ефективно това може да стане. Ние имаме, и това е момента да благодаря на Европейския институт, който предостави в рамките на своя офис пространство, в което физически се помещава и откъдето работи нашия инициативен комитет, нашия координационен комитет. Също така
има публикувана във Фейсбук страницата на инициативата ни имейл и телефон, който ще се изпишат, предполагам сега и на екрана, на които могат да, на който могат да се обръщат граждани, които биха искали да помогнат с набиране на подписите. Между другото, този процес тече активно от самото начало на кампанията. Доста добре. Тук въпросът е, естествено, хората питат и най-вече от чужбина дали може по електронен път да се подкрепи подписката. Някои дори питат за това, ако могат да се обадят по телефон и да дадат данните си. Това изобщо възможно ли е? За жалост, българското законодателство, такова каквото е днес, не позволява по електронен път или по телефон да бъде зачетена волята на, на гражданите. Аз много вярвам, че с една изборна реформа онлайн възможностите, които днешната среда предостави, които широко се използват в рамките на европейските държави, ще бъдат застъпени като възможност също и за провеждане и потвърждаване на, на волята в рамките на такъв тип допитвания. Да, благодаря ти. В тази връзка хората, които така доброволчески започват да събират подписите, те наистина със сигурност трябва и да могат да убеждават или да обясняват на хората това, което ние в момента правим, ние и за това го правим. Христо, много хора питат също дали самото подписване, полагането на подписа в подписката обвърза по някакъв начин хората с някакви по-нататъчни действия. Не ги обвързва с никакви закрепени в закона последици. Полагайки подписа си в бланката за национален референдум, те изразяват своята воля да бъде свикан такъв референдум, респективно ако бъде събран необходимия брой минимален подписи, такъв референдум задължително бива свикан от Народното събрание. Оттам нататък дали те ще участват в референдума, логично и естествено би било да го направят, но това е воля, която принадлежи на тях, която те трябва да формират. Нищо закона изрично не закрепва като последващи стъпки, след като отидем и се подпишем в подписката. Добре, благодаря ти. И тук наистина един от най-често задаваните въпроси е това, което аз си забелязах, като посещаваме така много от пунктовете, които доброволците са организирали. Нека още веднъж кажем, Христо, ще попитам, ще помоля ти да кажеш какво е важно да се попълни и по какъв начин, защото имаме така някои от нашите хора, които се подписват, казват, че не е задължително, например, цялото ЕГН да бъде попълнено, не е задължително адреса да бъде целият или изобщо да има адрес. Някои хора се притесняват, естествено ще помоля да кажеш относно това, дали тези данни няма да бъдат използвани за нещо друго след това, като се бъдат събрани. Реквизитите на подписката, на бланката са изрично закрепени в закона. В него е посочено, че за да се счита за един от тези, речем, 500 000 или повече необходими граждани, които са заявили воля за свикването на национален референдум, едно лице трябва да впише собственоръчно трите си имена, единния си граждански номер, постоянния си адрес. Респективно, ако лицето има определени затруднения физически, които не позволяват само да положи подпис, а впише останалите данни, това бъде направено с помощта на придружител, трябва да бъде изрично указано, че това се извършва с придружител и да бъдат вписани данните на придружителя. Липсата на който иде от тези елементи, за съжаление, прави съответния подпис, вписания съответен гражданин, така да се изразя, негоден да бъде преброен като един от необходимите 500 000 подписа за свикване на референдум. Какво оттам нататък се случва с тази подписка, след като тя бъде комплектована, тя се предава в Народното събрание на Република България, заедно с мотиви от страна на инициативния комитет, които целят да улеснят законодателния орган в
упражняване на неговите правомощия. Извършва се проверка по отношение на автентичността на вписаните обстоятелства чрез административните структури на държавата, чрез службата ЕСГРООН. И след като в хода на тази проверка службата ЕСГРООН установи какъв дял, дай Боже, всички от положените подписи са действителни, респективно те отговарят на поставените от закона изисквания, оттам нататък Народното събрание, ако е налице минимално необходимия брой, е длъжно да свика референдум. Данните на гражданите, вписани в бланка, представени в Народното събрание, съгласно закона, не могат да се използват за никаква друга цел, освен за прилагането на този закон, за свикването на, в нашия случай, национален референдум. Благодаря ти. Ще върна към Саша, защото ние горе-долу така общихме най-важните въпроси, като аз наистина ще апелирам хората, които събират подписите, наистина да обясняват, че подписът наистина не е валиден, ако данните, трите имена, ЕГН-то и точен адрес по адресна регистрация по лична карта не бъдат попълнени. Просто този човек, ако няма желание да попълни тези данни, той няма и смисъл наистина да се подписва, защото неговия подпис няма да се брои. Саша, към теб, всички говорим тук колко е важна тази кампания за нас като цяло. От всякъде, и от чужбина, и от страната пристигат въпроси защо всъщност цялата инициатива не е така широко разпространена, няма голяма медийна кампания около това, което се случва, защото много хора не използват, да кажем, нали, Facebook, социалните мрежи, те искат по телевизията да видят повече информация. Защо това не се случва всъщност? Със сигурност ние информираме медиите от първия ден за всички активности на инициативния комитет, на доброволческата мрежа, на организациите и партиите, които подкрепиха инициативата. И истината е, че очаквахме, че по един такъв въпрос, който би трябвало да постига национално съгласие и би трябвало да бъде в центъра на общественото внимание, дотолкова доколкото той осигурява възтържествуването на една справедливост. В една демократична държава, суверена да има механизми, с които да заяви своята воля за управление. Очаквахме, че такава инициатива ще бъде подкрепена. Разбира се, медийната среда в България, за жалост, не е чиста, не е прозрачна. Тя очевидно не се интересува от решаването на значими въпроси, свързани с демокрацията в България. И както всички знаем, по-скоро обслужва частния интерес на своите собственици, техни поръчители. В този смисъл социалните медии, през които ние основно излъчваме нашите послания и, разбира се, подкрепата на приятелски настроени медии, които излъчват информация, която ние публикуваме, е платформата, през която ние разпространяваме идеите си. Това по никакъв начин не попречи, според нас, на темпото, с което се набират подписите. Днес ние анонсирахме в рамките на пресконференция, която дадохме по-рано през деня, че между 25 и 30 хиляди подписа на ден се събират, което е добър сигнал за интереса към темата. Така че моята убеденост и тази на инициативния комитет е, че ние ще успеем. Ще успеем, защото се борим за добра кауза. Супер. Страхотно. И Христо, към теб последно, за да обобщим така нещата, преди да включим и нашите сънародници от чужбина. Всъщност, до кога е крайният срок, какви са амбициите и нека хората знаят горе-долу до кога могат да изпращат или да участват в кампанията. Значи, въпросът има две страни. Ние имаме един закон в срок, в рамките на който подписката може да продължи. То е 3 месеца от вписване на инициативния комитет и респективно предприятията от него инициатива в специалния регистър, който се води в Народното събрание. Това означава, че чисто формално ние можем да продължим подписката до
началото на месец май. Нашата цел обаче именно с оглед на икономия на средства, административна организация, всичко, което е необходимо около изборния процес, е да съберем необходимите подписи много по-рано, за да може, ако има необходимата воля за това от страна на Народното събрание и изпълнителната власт, тъй като служба е сгроне подчинена на звена на изпълнителната власт, референдума да се проведе заедно с изборите за членове на Европейския парламент. Подчертавам, това не зависи само от събирането на подписите, зависи от наличието на съответната воля в компетентните институции, но се надявам, че най-накрая, след дълги месеци на протести, след всичките така заявени намерения за реформа в изборното законодателство, за така вслушване в гласа на гражданите, след като бъдат събрани необходимите подписи, ще има така чуваемост от страна на компетентните институции в лицето на Народното събрание и съответните звена на изпълнителната власт, за да не бъде излишно пилян публичен ресурс за провеждане на това пъти национално гласуване през кратък период от време. Добре, благодаря ти. Аз мисля, че е време да пристъпим и към хората, които са в чужбина. На линията вече, надявам се, Атанас Шиков, който е от Англия. Той е един от доброволците в Великобритания, които се ангажираха с събиране на подписа, направиха едно страхотно клипче, което така се разпространи много бързо из интернет. Наско? Да, здравейте. Здравей, чуваш ли ни добре? Да, чуваме добре. Супер, радваме се много, че се включваш. При нас са Сашо Безуханова и Христо Христев, както вече си разбрал. Ще те помоля просто с няколко думи да кажеш идеята ни, нали, да включим наши сънародници от чужбина, за да разкажат защо са се включили в тази инициатива, какво е важното за тях в този референдум. Ние в чужбина, повечето от нас сме в чужбина за това, че не сме успяли да получим от държавата това, което искаме, един хубав живот, един нормален живот, като в европейска държава, и не сме, както се казва, от хубаво. Затова нашето желание един ден, нашата родина да бъде както са останалите европейски държави, но затова много важно е самото управление на държавата да бъде както трябва. Дълги години наред ние виждаме и надяваме се поред всяка година, че нещата ще станат по-добре, по-добре, и те не стават. И единственото разбиране за нас, че има нещо с нашата политическа система и изборната система. Хората са едни и същи в парламента, едни и същи обещания, които не се спазват. А в други държави, както и в Великобритания, тук има мажоритарна изборна система. Ти знаеш твой депутат, кой е, може да се свържиш, той ти обръща внимание. Дори ако той не изпълнява нещата, може да бъде отзован. Това в България не се случва. Затова нас ни хареса идеята да стане промяна, да можем и ние да гласуваме лесно. В Великобритания има над 100 000 българи и при ни избори гласуват не повече от 1000-2000 човека обикновено, защото е трудно да се пътува и да си отиди до изборните секции, които са малки около. И затова смятаме, че ако се въведе мажоритарната изборна система, ще има подобрение, ще можеш да знаеш кой е твой народен представител, да се обърнеш към него, да искаш от него да изпълнява това, което е обещал. Така също ще можем да гласуваме лесно и обещанията, които дадени политически сили правят преди изборите. Ние самите българи в чужбина знаем доколко са изпълними, колко знаем на кого да повярваме. За смисъл, много хората в България им се обещават неща, които са нереални, няма как да станат, но българи в чужбина ние виждаме, ние знаеме и ще е много хубаво, ако може да се изпълнят тези три точки. Дори и задължителното гласуване, което някой от нас не им харесва самата идея, но това е един от начините да стане всичко както трябва според мен. Наско, страхотно. Значи ти като цяло подкрепяш дефиницията на въпросите на президента или посоката, която той е поставил? Да, посоката е добра и въпросите са добри. Просто някои от нещата... Всеки, когато си гражданин на държава, веднъж на 4 години да отделиш един час, да отидеш да гласуваш, това не е нещо, което се изисква много от теб. Мисля, ние сме длъжни да дадем нашия глас. Дълги години сме го правили и за това до някъде сме и на това положение. Но ако всички отидат да кажат какво избират, може би нещата ще бъдат променени. Колко думи, как се организирате, какво се случва там при вас относно инициативата?
Ами с благодарение на Фейсбук и на интернета, YouTube, направихме клипа, разпространихме информацията по медии, като сайтове, вестници също, и хората започнаха да ходят в български магазини, училища да се подписват. Много хора също, обикновено има доста българи, които живеят в една къща, 10 човека, по някой път работят на едно и също място. Те също се заинтересуваха, свалят си формата, принтират си я. Те ще ни изпратят на нас накрая със специално писмо, ще изпратим всичко до България. Интересът е голям, просто хората са се отчаяли до някаква степен от избори, но в този момент те виждат, че може би нещо ще се промени. Малка надежда е, но все пак е надежда и иска да дадат своя глас. Страхотно. Саша иска. Много сме ти благодарни на теб и на всички българи, които спонтанно се включиха в инициативата, за това, че направихте клипа, за това, че той се гледа извън Англия, за картата и за сайта, които също наши сънародници направиха в чужбина. Надяваме се да имаме възможност заедно да избираме нашето бъдещо управление и да... Благодаря ти много за включването. Ние сега ще продължим и да включваме и твои познати от други държави, така че остани със сигурност да гледаш. Благодаря, успехи. Лека вечер, чао. Лека вечер. Ими, това е. Аз докато набирам другият наш сънародник, имаме въпрос в момента от страницата ни в интернет от Камен Христов. Как може да се гарантира качеството на зададените въпроси? Както вече видяхме на предишния ни референдум, качеството и конкретността на въпросите е ключово за добрите резултати от допитването. Христо, ти горе-долу, да. Аз мисля, че казах, да... за абсолютна гаранция няма. Истината е, че когато ние организирахме инициативния комитет, включително между нас имаше някаква дискусия, дали точно това да бъдат въпросите, дали не трябва да бъдат по различен начин формулирани. Има хора, които така някаква степен имат известни резерви, именно защото смятат, че въпросите не са достатъчно добре формулирани. Ние избрахме да стъпим на въпросите, които президента постави, защото са достатъчно широки и същевременно показват ясна посока. Оттам нататък, ако и когато се съберат подписите, необходими за свикване на референдума, топката е в полето на Народното събрание. Надявам се, че при наличие на все пак една десета горе-долу от избирателния корпус ще бъде уважена волята на гражданите и няма да има подмяна на смисъла на тези въпроси. Само да добавя, президента ни покани на среща инициативния комитет, за да коментираме инициативата. Той, разбира се, е доволен и благодарен, че има гражданска подкрепа на идеите си. И ни каза процеса, в който той е достигнал до тези три въпроса. Всъщност, със сигурност трите въпроса не изчерпват всички аспекти на една изборна реформа и не са панацеята за това да се осигури демократичен механизъм за гражданско представителство. Президента ни каза, че от 10 въпроса, заедно със своите експерти, е подбрал тези три, които предполагат и по-широко публично обсъждане и възможност експертните аспекти на изборния процес да бъдат и предадени, и разбрани в по-широк кръг. Но много е важно ние да разбираме, че правния и инструментален механизъм на изборите ще бъде предпоставка, но в всеки случай не е целият път, по който вървим. Всъщност, нашата идея да участваме в този конкретно дебат, който днес е на дневен ред в България, е по-скоро сигнал към обществеността за това, че ние трябва да имаме активно участие, активен диалог по отношение на значимите въпроси с демократичния процес в България. И от тази перспектива изборите са основополагащ такъв. Тъй, че... Да, че това е важно като цяло. Сега ще включим
Георги Кралев от Франция. Той е студент по международни отношения в Сорбоната и също е ангажиран с подписката за събиране на с инициативата за подписката за, на президента в Париж. Георги... Инициативен комитет. Георги, здравей, чуваш ли ни? Чувам, да. Да те пусна и на цял екран. Както знаеш, Христо Христев, вие се познавате с него и Сашо Безуханова в студиото, с които обсъждаме някои от често задаваните въпроси. Искаме да включим хора от цял свят, българи, които се ангажираха и така на доброволчески начала ни помагат. Моля те, кажи ни с няколко думи, защо за теб е важно и защо ти се включи всъщност в цялата инициатива? Аз се включих, тъй като мисля, че по принцип е важно да се питат гражданите за различните въпроси, особено за такива свързани с изборната система и как те искат да бъдат управлявани. Да. Включих се, тъй като самият аз съм заинтересован от това как гражданите могат да участват в формирането на политиките и конкретно в случая, за да определят правилата, които искат да избират своите представители. И мисля, че тези въпроси са доста належащи в момента. Те са поставени преди много време. От много време стоят в публичното пространство и беше крайно време да им се обърне повече внимание. И като ако трябва да направя някаква разлика между конкретно защо от трите въпроси, формулирани от президента, мисля, че най-важен, най-революционен третия за дистанционното гласуване, който предизвика и най-големи ми интереси. Как е всъщност във Франция, в Париж активността? Вие всъщност как се организирате и какви трудности срещате горе-долу, да кажеш? Ами, организираме се долу-горе по същия начин, по който и предния господин каза, по социалните мрежи, Facebook основно. И аз като инициатор на това събитие тук се ангажирах и се свързах с Асоциацията на българските студенти в Франция и голяма част от тях, които са в Париж, и общо взето действаме и се надявам да действаме с тях за постигане на възможно най-голям брой подписи, тъй като аз като студент имам възможност най-вече да общувам с други студенти и основната ни връзка е с тях. Благодаря ти много, Христо, ако ти искаш нещо да кажеш към Франция. Ами, не, аз мисля, че видно включително и от политическата система във Франция, че там, където има съответните механизми на пряка връзка между граждани и политически представители, една или друга форма на мажоритарен избор, това гарантира значително по-качествено политическо представителство и значително по-качествено управление. Без да го идеализираме, разбира се, мисля, че имаме какво да пренесеме като опит и тук и надявам се, че ще успеем да го направим. Георги, благодаря ти много и продължавайте с инициативата. Благодаря за подкрепата. Продължаваме нататък. Ние, хубава вечер. Христо, аз само да те попитам, докато намираме другият наш сънародник из Skype. За мен е също лично мнение това, че въпросът за електронното гласуване е най-важен за нашите сънародници. Как виждаш ти всъщност неговата реализация? Защото говорихме от гледна точка на политическата воля и нейната липса, естествено, да се реализират тези неща. Като важност всъщност за чужденците, значи, за българите в чужбина, извинявам се. Според мен е... Аз съм юрист, не съм специалист по информационни технологии. Тук има хора, които доста повече от мен могат да говорят и да дадат примери за това. Модел на електронно гласуване вече се прилага в немалко държави. Има как да бъде гарантирано осъществяването на надежден вот при гарантиране на тайната на гласоподаването и на основните изисквания за осъществяването на демократичен избор. Оттам нататък за мен е предвид на големия дял български граждани, които живеят един или друг период от време извън територията на страната и същевременно съгласно нашата конституция и правна уредба остават правно свързани с нашата държава, имат право на глас в, да речем, национални избори. Осъществяването на подобно решение, въвеждането на електронно гласуване е от изключителна важност,
за да запазим връзката с тези наши сънародници, за да, макар и на разстояние, бъдат те част от българското общество, за да могат да имат тогава и ако решат възможност да влияят върху политическия процес. И както каза човекът, който се включи от Англия, тъй като те не са отишли там от добро и за добро повечето от тях, може би някой ден да имат и перспективата да се върнат. За мен е това да се гарантира участието, възможността да участват ефективно българските граждани, които живеят продължително извън територията на страната в избори, е от изключителна важност, защото ако ние проследиме в настоящия етап някои чисто икономически показатели, ще видим, че помощта, която те оказват на своите близки и роднини, средствата, които под една или друга форма се връщат от тях, също е така един значителен икономически фактор в България. Те хора имат и от тази гледна точка така чисто, ако щете, материалното право да влияят върху процеса на вземане на решения в страната. Абсолютно. Като ставим настрани самата правна страна. Затова аз лично със сигурност смятам, че ако има един изключително важен от трите поставени от президента въпроса, на който трябва ясно да се отговори с да, това е третия въпрос, а именно въвеждането на електронно гласуване. Моето лично мнение е същото. Саша, ти искаш нещо да кажеш? Въпросът за електронното гласуване не може да бъде разглеждан извън контекста на една цялостна, работеща, добре балансирана среда за електронно управление в държавата. Със сигурност и този въпрос ще бъде поставен по нов начин, по-конструктивен в дневния ни, в обществения ни дневен ред. Освен като канал за интеграция, участие и присъствие в живота и избора на държавата ни, на българите, които живеят в чужбина, той е и механизъм за това в България да се включат тези 42 плюс процента българи, които по една или друга причина не отиват до урните. И да се осигури също ефективен механизъм, за който е също така икономически много изгоден за такъв тип допитвания. Това е въпрос на демократическа практика. Тя работи в държави като Швейцария повече от 15 години. Естония, която е давана за пример и е държава, която е с по-близък происход до нас, също въведе електронното гласуване. Но пак казвам, в контекста на една цялостна среда, изградена и култура на гражданите по отношение на участие в процеса на избор, не само, но също и на упражняване на своите граждански права, чрез една среда за електронно управление. Така че въпросът за електронното управление от моя перспектива трябва да бъде гледан в по-широк контекст, а не самостоятелно, за да има успех и за да има своя реализация. Благодаря ти. Сега вече на линията, надявам се, на скайп линията, ние Димитър Димитров, той от Лондон, също един от инициаторите на това страхотно видео, което гледахме доста пъти. Митак, чуваме ли се? Да, добър вечер, чуваме. Да, чуваме те. Димитър Димитров е студент в Великобритания и координатор за събиране на подписи в Лондон. Митак, тук сме се събрали с Христо Христев и с Саша Безуханова, които са членове на инициативния комитет, и разговаряме с наши сънародници, ти знаеш вече. Кажи ни какво, защо ти се включи в инициативата, какво е важно за тебе в този референдум и защо той трябва да се проведе? Така, добър вечер първо на вас и на гостите на предаването и на всички, които го следят. Слушах внимателно изказванията и се радвам да чуя, че макар да не сме комуникирали помежду си и да сме координирали посланията, които искаме да отправим, те до голяма степен се припокриват. Защо аз избрах да участвам? Да, референдума сам по себе си не може да бъде панацея, както каза госпожа Безуханова. Той не може с магическа пръчка да оправи всички проблеми,
които нашата държава преминава, през които тя преминава през тези 25 години. Но това наистина е един демократичен инструмент, най-демократичен инструмент, който, ако не е друго, може да помогне да постигнем някаква форма на съгласие или на консенсус в нашето разделено общество по една от най-горещите теми – изборната реформа. Съгласете се с мен, в рамките на една година от началото на февруарските протести ние какво наблюдаваме? Транспаранти, настояващи за изборна или политическа реформа. Изборната система и политическата система са неразривно свързани. Така, смяна на политическата система може да се разбира по много начини. Аз лично не знам дали самите хора, които настояват за нея, имат ясна представа какво искат, но е факт, че за да се промени политическата система, първо трябва да се започне с изборната. Те са, едното нещо няма как да не повлияе на другото. И аз лично смятам, че предложението за въвеждане не на мажоритарна, а на смесена система, защото държа пак да го уточня, елемент мажоритарен, част от избирателите, ако се изберат депутатите, ако се изберат на мажоритарен принцип, то системата става смесена, каквато е в Германия, където нещата функционират чудесно. Аз лично съм върво противник на абсолютната мажоритарна система, каквато имаме тук в Великобритания, просто защото по мое наблюдение тя не функционира напълно правилно. Обаче думите и изказванията на някои народни представители, които прочетох днес в медията, не искам да назовавам имена и конкретни партии, но противниците на нашата инициатива за референдум казаха следното. Даже съм си го записал тук. Мажоритарните кандидати не се издигат от партии. Ами, добре, интересно ми е въпросът, господин, с това изказване, доколко е запознат с изборна система мажоритарна. Тук в Великобритания всеки един кандидат, да, избран и издигнат мажоритарно, но от партия. Няма демокрация без партии. Това, за съжаление, не казвам, че е нещо добро или нещо лошо, но това е факт. Няма такава демокрация. Това трябва да се разбере. Може би много така встрани отивам от темата. Искам да се върна обратно на трудностите, които ние тук срещаме. Не са никак малко, защото предполагам, знаете, живеем в град, който е изключително натоварен, изключително динамичен. Хората са постоянно на работа. Нямат време, секунда да отделят за някаква такава инициатива като нашата. И разбира се, на фона на огромните разстояния тук не е лесно да съберем подписи от всички граждани. За това какво направихме, действително доста хитро го измисли Ник Барулов, да събираме подписи, да създаваме пунктове в български магазини, където потребителите, разбира се, да могат да се подпишат, да се включат в инициативата. И другото, което е, предоставихме лични данни, моя адрес настоящия, където хората от други градове, от Бристол, от Манчестър, от Бат, да могат да изпращат попълнените бланки, които след това ние директно, по възможно най-бързия начин, ще прехвърлим към София. Това, разбира се, създава своите рискове, тъй като информацията е публична във Facebook страницата ни. Ето сега аз го заявявам отново и винаги би могло да има недоброжелатели, които най-малкото, което могат да ни изпратят, са фалшиви данни. Данните са другия проблем. Аз срещам много българи, които да, искат да помогнат, искат да станат част от това, да подкрепят инициативата, обаче изпитват страх, особено тези, които не са били в България от доста години, не разбират защо е необходимо да предоставят всички толкова много лични данни за участие. Аз лично го разбирам и знам, че такъв е законът. Не е моя приумица, не казвам, че е добър или лош, но за да са действителни тези подписи и да се знае, че инициативата има солидна обществена подкрепа, естествено е да ги имат данните. Ние с Наско и с Ники обещаваме, че ще защитим данните. Няма да ги използваме за някаква манипулация или каквото и да е друго, но не всеки е готов да даде такава информация за себе си. Та, в общи линии, това е, което се случва тук. С пълна пара продължаваме инициативата и до края на този месец се надявам, че ще сме събрали необходим брой подписи, които да изпратим обратно вече на колегите в България от инициативния комитет. И дай Боже, този референдум ще се проведе така или иначе, в това съм убеден. Въпросът е борбата да се спечели възможно най-бързо, за да спестим няколко милиона на държавната казна и данъкоплатците. Беше просто изчерпателен, но
супер ясен и с най-добрите доводи, които и ние подкрепяме напълно. Благодарим ти наистина, че си част от цялата общност, която се включи, от доброволци, от цялата страна. Ние ще продължаваме също. Ако има нещо, винаги можеш да ни звъниш или да ни пишеш и по Фейсбук, и на мейлите, и телефон имаме, знаеш много добре. Така че сме на среща. Благодаря ти много. Изчакай една секунда. Нищо, аз само бих поздравил Димитър и всички други, които като него в Англия, Франция, Испания, Швейцария, Австралия, Штатите, Канада, доколкото знам, се опитват да събират подписи, защото това показва, че всички тези български граждани не са загубили чувството си, съпричастността си към българското общество, включително с това, което чухме от Димитър. Ние виждаме, че те много по-ясно артикулират и говорят за проблемите на нашето общество, колкото голяма част от сегашното политическо представителство и голяма част от псевдожурналистите, които имаме в аз ми е трудно да ги наричам медии, контролираните от задкулисието пропагандни рупори в България. Аз мисля, че ако ние успеем от тук нататък във всички важни моменти да имаме връзката с българите в чужбина, да ги включваме в нашия дебат, да пренасеме опита и познанието, което те са формирали, демократичната култура, която са натрупали в по-развити в едно или друго отношение общества, ще успеем доста по-бързо да преодолеем много от слабостите, които имаме, и се радвам, че това е така. Напълно я съм съгласен. Благодаря ти още веднъж, Митаки, и хубава вечер. Лека вечер на вас. Докато набираме нашия последен участник, аз искам да задам един въпрос към Саша, понеже той е доста по-фундаментален и е свързан с дейността, която ние извършваме в MoveBG, зададена от Боян Коларов. Той пита следното. Как да намерим път всъщност към хората, които не искат да мислят по въпрос? А как ще стигнем до тях, когато ще трябва да обсъждаме самите въпроси, когато насрочването на референдума стане факт? Тоест, мотивацията. Наистина въпросът е фундаментален и той няма отговор, който е моментна снимка. Няма събуждането на хората, приобщаването на хората, създаване на обществено доверие е един дълъг процес и той иска много системна будителска работа на тези, които се заемат с задачата да го стимулират. Протестите от такава перспектива изпълниха ролята си, защото те събраха различни хора, те събраха хора, които не се познаваха и дадоха допълнителен кураж и допълнително усещане за вътрешна свобода, за това, че има много, които искат България да върви по своя европейски демократичен път. Един въпрос, който не непременно е препотвърждаван от политиката, която настоящото, не го наричам лидерство, конюнктурно така, управление на държавата следва. Но заедно с това, такъв тип инициативи като настоящия референдум, като предстоящи граждански инициативи, които включително и нашата организация, гражданската платформа MoveBG, предстои да организира, са среда за това българите да се да участват и да намерят своето представителство, но и своята роля в обществения процес. Аз дълбоко вярвам, че броя на тези, които избират да участват активно в процесите, които определят бъдещето на държавата ни и настоящето, расте. Вярвам, че настоящата инициатива ще допринесе в този процес сериозно. Благодаря ти. Ние вече имаме на линия и последният наш скъп съгражданин, сънародник от Швейцария. Това е Димитър Иванов. Преди да го включа, искам просто да кажа с няколко думи. Ние наистина завързахме едно мигновено приятелство с този човек, защото той се включи в първия момент, който обявихме цялата инициатива, намери ни веднага и
така, с абсолютно всичко, каквото можеше да помогне, така се включи. Той ще разкаже малко повече, създаде и координационен сайт. Митак? Тук съм на линия. Здравей, сега ти включвам и на цял екран. С Христо Христев, доктор Христо Христев и Саша Безуханов, основателя на MoveBG, сме на линия също. Искаме да ни кажеш като цяло защо ти се включи в този референдум, всичките неща, които организираш, сайта, който създаде, какво е важно за тебе като цяло в инициативата? Най-напред добър вечер на госпожа Безуханова, господин Христев. Благодаря много за възможността да се включиме в този разговор тази вечер на вашата платформа. Създаде. Изключително важно е да кажа още в началото, че аз съм един от милион до 2 милиона българи в чужбина, един обикновен човек сред тези българи, които в никакъв случай не сме загубили връзка с България. За съжаление, единственият начин, по който това се вижда, е ниската избирателна активност, защото не само в България е трудно да човек да получи платформа, медийна платформа, но също така и в чужбина. И за това аз лансирах по моя инициатива този сайт News BG Abroad с идеята да дадем възможност на българите в чужбина да се координират. Имаме опит в Швейцария от последните 9 години в организиране на избори и постигаме в Цюрих най-високата изборна активност сред българите в чужбина, около 20-25%, което е 2 до 4 пъти повече, отколкото средното за българите в чужбина. И това го правим, може би, заради швейцарската ни организираност. На последните избори успяхме да отворим с общи усилия секция в Базел, заедно с българите от Южна Германия, т.е. ние вече имаме трансгранични проекти. И когато беше лансирана възможността да направим, да участваме в този референдум, веднага дойде идеята да направим нещо, което да бъде глобално. И в това отношение мога да кажа, че имаме опити в глобални проекти, защото съм член на групата Dance with Me Global и организирахме, знаете, първия протест на българите в чужбина на 26 декември. По отношение на референдума, тези сънародници, които досега говориха от Лондон, от Париж, казаха много важни неща. Аз бих добавил, че за нас, българите в чужбина, трети въпрос е от изключително значение. Защото господин Шиков от Лондон, който говори, каза, че ние искаме да имаме наши представители. Днес се гласува в парламента с гласовете на 3 от 4 партии. Беше отхвърлена възможността българите в чужбина да имаме собствени депутати, защото няма да има мир чужбина. И приемането на дистанционното гласуване по електронен път е една от възможностите да участваме по-пълноценно в политическия живот. Тук е много важно да споменем, че за нас този референдум ще бъде критичен. Ние нямаме възможност да участваме в него. Това е важно да се каже. Много българи в чужбина не знаят, но от друга страна, ние сме най-заинтересовани, най-заинтересованата част от българското общество, да има положителен отговор. Защо правим тогава тази подписка и държиме да се възползваме максимално от крайният възможен срок 6 май, да дадем нашите подписи? Ами това е за да покажем, че сме съпричастни. И тази съпричастност, това е един малък израз с тези подписи. Ние правим много неща за България, които не се знаят, не се виждат. Нашия принос не се изразява само в тези 1 до 5 милиарда, които официалната статистика или неофициалната казва, че внасяме годишно. И в това отношение искам да поздравя екипа на инициативния комитет. Искам да благодаря на локалните координатори от 10 държави, които досега се включиха в тази инициатива. Искам да насърча бъдещите локални координатори, които ще се включат и ще участват в това да събудят, както е модерно да се казва, българите в чужбина. Защо е необходимо това събуждане? Защото когато дойде време за референдума, в който никой не се съмнява, че ще се състои, да се обадят на роднини, приятели и родители в България и да ги помолят
да гласуват с да на трети въпрос. Да, Митак, благодаря ти много. Аз искам само да кажа наистина лично мое впечатление, когато говоря с хората, когато съм по пунктове. Наистина, когато обясниш на хората, които се колебаят дали да се подпишат, че електронното гласуване всъщност по този начин те помагат на нашите сънародници в чужбина един ден да могат да гласуват, защото вие също сте хора, които се интересувате страшно много от случващо се в България и сте и наистина компетентни хора. И те винаги, това, което им казвам, наистина ги мотивира и се подписват. Така че наистина този въпрос и мое лично мнение, че е много важен. Саша иска нещо да каже също. Първо искам да благодаря на теб и на цялата мрежа от Българи в чужбина за подкрепата не само на инициативата за референдум за избор на реформа в България, за това, че активно работите, подкрепяте и окуражавате близките си, а и нас, за това да заедно да движим България напред, да се опитаме да затвърдим демократичния процес в държавата ни и за това, че Dance With Me роди една устойчива нова мрежа за сътрудничество на българите, независимо от това къде те се намират, защото ние ви считаме част от една обща верига в днешно време на свързаност с физическото присъствие и живот на един човек не са от значение за това да бъдат споделени идеали и да бъдат развивани общи каузи. Със сигурност темата на днешния ден за подкрепата на демократичния процес в България е важна. Ние ще продължим да работим за нея чрез тази инициатива и с всички други инструменти, които тук в България и заедно с нашите сънародници в чужбина можем да координираме и развиваме. Има обаче един много важен въпрос за това какви са измеренията на демократичния процес в света днес. И той е свързан с това, което се случва в Украйна. В края на днешната ни среща аз мисля, че е изключително важно ни още веднъж да подчертаем солидарността си с хората на Украйна, които са далеч от практиката на демокрацията. Напротив, има информация за това, че нови 70 жертви на репресивния режим на Янукович са се случили, са дадени само в днешния ден. С това искам да призова всички граждани, всички българи, които искат да препотвърдят потребността от това ние да живеем в общество с ясни правила и демократични механизми, да застанат зад подкрепата на инициативата за демокрация и мир на украинския народ и да изкажат съпричастието си с своя активна подкрепа. Так, предполагам, че чул. Аз искам просто да ти благодаря за включването. Знаеш, че можеш да разчиташ на нас винаги, каквото има, знаеш как да се свържиш, така че оставаме в контакт постоянен. Всичко добро. Лека вечер. Христо, аз преди да ти дам думата така за няколко заключителни неща, които искаш да кажеш, искам само да кажа и на нашите зрители, че трябваше да включим и Ана Иванова от Мадрид, но подреди технически причини нямаше как да се случи това. Тя ни написа какво е важно за нея. Аз ще се опитам така с няколко думи просто да кажа. Те са също част от цялата протестна вълна, която вече повече от една година поради или една друга причина се случва не само в България, но и в извън нашите граници. Те са наистина много сериозен спотен общност в Мадрид и в Испания. Миналата година са събирали подписи, писали се декларации с много така точки, които те са искали да са изпратили всъщност до нашите институции за промяна не само в избирателната система. И тя е много радостна и подкрепя тази инициатива на президента и застава зад
това, което прави инициативния комитет, защото две от точките, които те са били изпратили още миналата година, са засегнати в зададеното от президента като въпроси. Така че тя със сигурност благодари и аз също и благодаря, ние всички и благодарим, и благодарим на хората също в Испания, които се включват. Тя каза някъде, беше, че момент само да погледна. Подписите ги събираме в неделя пред Православната църква, която посещават много българи, а в 12 часа и пред посолството. Така че някой от Испания, ако ни гледа и не знае все още, може да отиде там и да се подпише. Христо, аз имам само един момент. Забелязах тук от нашите въпроси в уеб страницата ни. Много кратко имаше въпрос дали евентуално въвеждането на електронно гласуване ще елиминира нормалното отиване в тъмната стаечка за гласуване. Естествено, че не. Не, това са две паралелни неща. Разбира се, да. Не задължаваме възрастните хора да се научат как да гласуват по интернет. Абсолютно, да. И последен въпрос към теб и няколко заключителни думи, разбира се. Защо според вас президента даде тази идея, инициира този процес точно сега? Не е ли малко късно предвид процеса и не е ли било по-добре това да се случи лятото миналата година? Ами вижте, това е въпрос, на който той трябва да отговори или някой от неговия екип трябва да отговори. Аз все пак не съм част от екипа на президента. Аз мисля, че въпросът е навременен. Поставените от президента въпроси за реформа в изборната система са навременни. Значи ние сме свидетели на това, че при последните парламентарни избори една значителна част от българското общество остана непредставена. Първо, второ, ние сме свидетели на това, че настоящото парламентарно мнозинство с или без Атака, според това кой как тълкува какво е парламентарното мнозинство, представлява не повече от някъде между една пета и една четвърта от имащите право на глас. Да. На следващо място ние сме свидетели, че имаше изключително остра реакция на гражданското общество на определени повече от проблемни решения на това събрание, на това правителство. Съответно, тази реакция рефлектира в повече от категорично неодобрение на преобладаващата част от гражданите, на воля за предсрочни избори. Оттам нататъка, за мен е съвсем в така, точен времеви момент, президента, след като се вижда очевидно, че май отиваме към така, нова изборна уредба, която не се отличава съществено от старата и която по никакъв начин не решава тези основни елементи на изборния процес, които биха могли да доведат до реална реформа на политическата система. Съвсем навреме президента постави въпросите, респективно се открива възможността, след като няма воля за това в събранието, чрез действията на гражданите, чрез подписите на гражданите да се предизвика допитването народа. Аз съм сигурен, че ти ще се присъединиш към призива на Саша за случващото се в Украина. И между другото, иска само да попитам, защото това е важно. Много е различни. Абсолютно. Ние, доколкото знам, българското правителство няма в момента някаква така ясна и конкретна позиция относно там какво се случва. Ами, аз малко, бидейки така, френски тип човек в образованието и подхода си към нещата, предпочитам да не смесвам темите. Поемам ангажимент, ако това е в приоритетите на нашата платформа, да участвам в следващ такъв панел, защото мисля, че той заслужава внимание този проблем. Мисля, че трябва да бъдат поставени на масата въпросите за това, ако в едно общество се споделят основните демократични ценности, ако едно общество е основано на свободата на личността, дали тези ценности, това разбиране се ограничава до границите на това общество или респективно ние сме способни на солидарност отвъд нашите граници. За мен е това, което се случва в Украина е зловещо. За мен е, и с това приключвам, то поставя въпроса много ясно за това какви от тук нататък трябва да бъдат отношенията между Европейския съюз, свободна Европа, така да се изразя, свободния свят и Русия, тъй като ние говорим Украина, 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 но за цялата тази история прозира дългата ръка на Русия, за съжаление. И за мен въпросът не е въпрос просто на моментен призив, това е въпрос на сериозен анализ и на сериозен дебат. Това, което става в Украина, е страшно и ние трябва да си направим изводите от него. Благодаря ти много. Ами, аз смятам, че успяхме да отговорим наистина на някои от често задаваните въпроси. Аз като човек, който съм постоянно ангажиран с инициативата
Искам наистина да ви призова да продължавате, защото подписката продължава с пълна сила. Всеки ден все по-нови и нови доброволци се обаждат на нашите телефони, на имейлите. Винаги може да разчитате на нас за допълнителна информация и за подкрепа за всякакви други допълнителни въпроси. Благодаря много и на всички наши съграждани, които се включиха онлайн и тези, които ни гледаха. С вас сме. Благодарим ви.